Evo kad mu gledam. Много tako rad sam žoj da Big Boss и как познахте вие? С една от сайта. Що имаш Иванови? Скапам от сайта след къщата. Мичо, тук си. Нямам я. Ето го. Кой Мичо е? Кой Мичо? Да, Мичо. Това чул Мичо. Да не е някакъв клон. Иса, бе! Да не е някакъв клон Мичо. Ей Мичо! Лош Мичо! Аз съм Вилич. Това сървъра, този сървър е Seedcraft. Най-якия на света. Майка ти да еба да си стана. Ти отсам да знаеш, не ми гледат от много хора клиповете. Нищо, аз ти ги гледам. Абе, кажи да се абонират, бе. О, не се абонирайте за... А вие що не се представите, бе? Ами аз защото аз си... Значи аз исках неограничен достъп и те ма прецакаха. И аз... Предсакам. Да, сега сметката ми е 70 лева. Много добре сте подредили. Да. Абе, само гледам. Майка ти стари. Аз само гледам. Не ще ропват после. Абе, само гледам. Стресират ли ви, бе? Стресират ли ви? Абе, да ви стресират много. Който Аз го стресира, стресирам. звънете ми, аз ще го убия. Аз Добре. го стресира, аз ще го убия. Добре, идвай към мене. Аз го стресирам, защото ми гледа тук Ларк в евента, дето правя. Абе, само гледам. А ти що го стресираш, бе? Не. Трябва да го убием. Аре да съберем отбор да го видим. Вие мене! Не, аз съм от теб. Няма да е. Аз съм един. И какво ми пука на мен? Мерт! Мерт! Няма го. Йо, какво става, хора? Нищо! Вие сте на 5 години. Той си падна сам. Бягам към спълна. Ама идвам пак към теб да гледам. Йо, какво става, хора, сега ще направя под мен? А ти бе пак ли снимаше? Колко епизода направи, бе? Но 2 епизода са сега. Аз съм скришен. Но си скришен, нямаш що. Те искат да ми разбият вратата. А не искат на вилиджера да разбият вратата. Окей, Добре, човек. разбивайте си там. Човек не мога да бъде, само гледам. Идете са напити. Ей, нямам дърво. Сашо, майка ти, попрашки ли ти? Мъкни, бе. Искаш ли един кил, бе? Искаш ли кил? Аз ли? Аз да искам, а ти Сега се зарекептирам да не дойде да ми килне. Аз ще я викаш, добре, кой ми спаме по хамачето, бе? What the fuck? Някой ми спаме по хамачето. Който е. Който и да е... Как се спомни по хамачи? Я да я питам на сървър. Кой си ти, бе? Дядо Печо от 5-я етаж. Аз съм дядо Любчо от 5-я етаж. Какво знаеш? Кой си ти, да бога? Дядо Любчо от 5-я етаж. Чакай Сега, малко. напитай късмо. Аз съм дядо Любчо от 5-я етаж, бе.
Дедо Любчо. Тук с този дедо Любчо ще го навъцна, кой ще веза. А, не искам бабата. Аз съм дедо Любчо. Аз ще станеш сакат, Любчо. Не искам Любчо. Или не искаш оп. Ти ли ще ме притесняваш, мам? Махай се, овцо. Абе, и аз си гледай работата ти, колкото да стане с това. Убих. И, хора, остава, аре,